Здравейте, драги зрители! Вие сте с Доброхран, предаването за здравословни и вкусни рецепти. Аз съм Калоян Гишев и сега ще ви представя една вкусна рецепта. Може би сте забелязали, в Доброхран харесваме простите рецепти и тази се състои от почти три съставки. Ще използваме един домат. Направо го нарязвам в блендера. Така. Освен домата, слагам и джоджен. В случая ползвам сушен. И третата съставка са накиснати бадеми. Колко? 2-3 шепи. Бадемите са накиснати за няколко часа, така че да омекнат и да се надуят. Сега затваряме капака, пускаме блендера и блендираме докато стане хубава гладка смес. Готово! Нашето софче охае чудесно. Сега, този сос може да го използвате като заливка за салата, разятка, да го ядете с зеленчуци. Аз сложих по-голям домат и е станал малко по-рядък. Ако сложите по-малък домат, ще стане малко по-гъст. Но, сега ще ви покажа едно друго приложение, не към салата, а като сос за спагети. И ще си направим спагети от тиквичка. Взимаме този спиралайзър, с който приготвяме зеленчукови спагети. Тиквичката, може би си спомните от някои предишни предавания, трябва да я срежем е така, наполовина до средата. Това го правим, за да не стават твърде дълги спагетите. Така, сега започвам да въртя. Малко ще ми е особено от тази страна, защото той трябва да е от другата, обаче ще се опитам така да направя спагетите, за да се вижда на камерата. Готово, ето ги нашите спагети. Свежи, зеленчукови и полузелени. Или да кажем, някои са зелени, някои са жълти. И за да превърнем тези спагети в едно вкусно ястие, заливаме ги с софчето, което приготвихме. Ето така. Сигурен съм, че повечето от хората, които опитат тази гозба, ще усетят радост, свежест, аромати и онова приятно чувство, което човек изпитва, когато е гладен и яде нещо вкусно. Надявам се рецептата да ви е била интересна. Всичко най-добро и до нови срещи!